Давид Ферер, който участва на турнира в Женева с уайлдкарт, отпадна още в първия си матч, след като в двубой от втори кръг отстъпи на Петър Гойовчик с 2-6-4-6. Испанецът спаси 3 брейкбола в първото си подаване, но допусна 2 поредни брейка, след това 1-4. Ферер все пак увеличи сметката си с сервис гейм на 2-5, но последната дума имаше опонентът му – 2-6. Гойовчик реализира единствения пробив във втория сет и се класира на четвъртфиналите след 6-4 и час и 15 минути игра. Друг матч Стив Джонсън отстрани Мариуш Копил с 7-6-6-3 и във втория кръг ще играе срещу Лукаш Росо, който елиминира Ирджи Весели след 2-6-7-6-7-6. Алберт Рамос Винолас пък отпадна от Мартон Фучович след 1-6-2-6.